В сезона на тиквите сме и днес идвам с рецепта за тикви, без грам тиква в състава. Приготвих сирене от кашу с пробиотици и го оформих на малки симпатични тиквички. Блендирах накиснато за 8-10 часа кашу с гореща вода за гладка смес. Добавих чесън, лимонов сок, оцет, сол и хранителна мая. След добавянето на всички продукти блендирам отново с супер гладка смес. Добавям съдържанието на 3 капсули пробиотик Genesis Mega Mix и блендирам отново. Върху цетка постилам няколко слоя марля и изсипвам сместа от кашу. Завързвам краищата на кърпата и закачам да се отцеди суроватката за около 5-6 часа. Прехвърлям сиренето в нова кърпа. Колкото по-плътна е тя, толкова повече влага ще поеме. Поставям за през нощта в хладилника. На следващия ден от отцеденото сирене оформям топчета, овалвам семена или подправки. Опаковам в хартия за сирене и с помощта на дебел конец придавам формата на тиква. Оформените тикви оставяме в хладилника за една нощ. Така оформени и опаковани бихте могли да отнесете като подарък, когато отивате на гости. По-бърз вариант е добре отцеденото сирене да оформим на топка. Овалваме отново в семена или в избрани подправки. И с помощта на клечка за зъби или шишче оформяме профил на тиква. Отгоре завършваме визията с дръжка от чушка и мустачета от лоза. За овалване можем да използваме мак, препечен сусам, листенца от прясна мащерка, сух или пресен риган или каквото обичате. За любителите на пикантния вкус може да се оваля в едро смляно чили. Сервирах тези симпатични сиренца с сушени плодове и крекери. Да ви е сладко! Ако ви харесва това, което приготвям, подкрепете ме като харесате видеото и ме последвате.